Историята променила човечеството. Историята спасила човечеството. Не започва с гръм и трясък. Започва с двама объркани младежи, избрани от Бог. Ехо. Тук съм. Тук си? Искаш ли чай? Вашите няма ли? Не, утре се прибират. Сипала съм ти. Ментов чай. Да, леля ми го донесе от Йерусалим. Знай какво носи леля ти. Каза, че трябва да говорим. Бременна съм. Какво? Бременна съм. Как така си бременна? Ние никога не сме... Тък му се сгодихме, Мария. От кого си бременна? Вашите знаят ли? Моля те, не викай. Как да не викам за Бога? Как така си бременна? Това, което Мария разказа на Йосиф, е това, което наистина се случи. По-рано, през седмицата, ангел бе пратен при Мария с радостната вест. Господ е с теб. Той те избра и казал той. Не се бой. С чудо ще забременееш и без да си познала мъж, ще родиш син. Син на Всевишния. Син, когото ще наречеш Христос, което значи Спасител, чрез когото ще дойде спасението на всички човеци, неговото царство ще бъде завинаги.
Объркан и оплашен, там, в своя път, изоставяйки Мария, Йосиф бе посетен от ангел в съня си. Няма от какво да се страхуваш, започна той. Не си сам. Бог е с вас. Може би наистина всичко ще бъде наред, си казаха те. Така скромното място, на края на града, като слуга бе роден Божият син. И звезда блесна в небето над него. Хората от всички посоки дойдоха да го посетят, питайки, къде е, за да му се поклоним. А Христос растеше, изпълнявайки всяко пророчество като най-великия подарък, подарен от Бог. Показвайки ни колко много Бог обид на света да прати своя син при нас,
грешните хора. Не за да ни сочи с пръсти осъжда, а за да ни обикне и покаже любов по-велика от всяка друга. Той дойде, за да събере обратно съкрушения свят, да даде надежда. Не беше длъжен, но дойде. Дойде за всяко сърце.